на втория ден. Да, и пък утре на втория ден се връщам. Изпарих се, изпарих се. Нали така, бе? Така. Утре почват на тъчно. Да, и други ден са тук. Други ден са тук. Ще играете ли двама? Ще участвате ли? Да. Окей. Има още 6 минути. Има още 6 минути. Нали по правилата 15 минути почивката? Ние сме минали 8. Децата стоят и ви чакат, вие си гледате телефоните. Излез отвън и си го гледай. Добре, ето минах, ето Коля. Ето. Вас чакам. Има още 6 минути. Добре, изчакай го 6 минути, защото... Изчакай ги. Не рискай да си пазваме преговор. Те стоят и го чакат излез. Чакат децата излез, той си си гледа телефон. Манов, не го изпускай! Манов! Манов, ръцете! Ръцете! Стой! Георги! Георги! Предварително, да не го дърпаш, да не го изпускаш! Не бързай!
Так, вижте, пиши, пиши. Така, браво. Надо, давай. Дай! Стига да пепи, стига да пепи, стига да пепи! Абе, Георги! Подай я там тук, бе! 18 до косвания! И мама се чака, и табако се чака! Кидо още, кидо! А сега бягай! Излез! Пешо! Излез! Пешо! Ти знаеш ли какво е на фото? Няма! А?
ми къде стрелял? Е, пиво, сега те пита на кой на бесото. Ти не знаеш, какво пиша бесото. Добре, къде трябва да пиеш? Пишо! Това за първи път да се пита, да се влиза на манеза, на който не е питана, какво на бъдството? А? Кой излезе, да. Не е наш, не е наш! Саври, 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 готов! Играли ли? Добре си, Коля, Табаков, не, Казаков, отивай! Thank you.
Како е вратаря? Нешко! Горе, тука, Илија! Илија! Ајде, бе, играй! Леле! Илија! Всичко е наред! Всичко е наред! Готов да излезеш! На Каулен, нали? Ајде! Бигу! Бигу! Дай, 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 дай! Дай, дай! Не, не му давай! Не му давай! Излез, Бели! Излез, Бели! Хората! Русков! Идва! Правда? Да, можно. Чакай сигнал. Правда?
Ай назад! Не, хората! Георги, малко по-назад. Владимиров. Пръсти! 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 Добре, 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 добре,
А, вече, вече, започвам първо до вече. Вече не ми трябва. Е, лес, лес! Русков, Русков! Дай! Как се? Дай. Смяна. Чу! Айде, айде, айде! Чу! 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 Чу!
Paša! Opa, opa, stavri, stavri! Георги, тук, Георги! Загуби се, загуби се там. Море, заду. Дай! Зиме, зиме! Изба! Дай, дай, дай! Излез на лъгри се! Излез на лъгри се! Добре! Браги, дай! Смело! Дай уши, Йол! Дай уши! Хората! Бържо! Bravo, Urka!
Ej, Toma!
за тренировка, няма гол, да кай да вкарам. Дай! Дай! Браво! Дай! Тома! Дай това! Супер! Супер! Гърба! Кристо! Hey, Paulette!
каже 10 гола. Така е футбол. Да подиграфа не е футбол. Е, накрая една така. Браво, един! Браво! Браво! Дай! Бутай, просто, бутай още! Още съм, стърваме! Вътре! Браво, дай! Вижте, дай! Ти е там! Ланса, ланса, дай! Стърва си поле, дай, ланса! Минута има, дай! Минута има! Аре, потъцай на Тони! Мунка, ласа! Аре, дай! Аре, донец! Аре, дай! Тъче, донец! Дай! Вътре! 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 Вътре!